И здравейте хора! Това е видео с... Край 777. Тук целият тим е ботове, срещу един човек сме. Ето е нуб. Ето човек е тук също е нуб, ама няма козметични, не му обръщайте. Сега тия ботове ни правят никакъв демидж, така че буквално мога да седя пред тия критикали да не са... Да не ми пука. Айде, изпарихме тима. Въпросите ми свършат амунициите. Бързо. Вълко да превземем поинта. Его. Ало. Какво? Thank you for the Uber. Не, човек, искам да капчернем тогава. Оп! Има енимето. Вълко мен... О, кръцкрекали, бе! Пускай, бе, Вълко, бе! Сори, че го изхабяваме така в нищо. Човек, имам 7 кила на 0 умирания. Уп! Той тъпя солджер ми взе кила. О, Вълко, сега ще ми е много полезен кръта. Да видиш как ги изпарим всички. Айде, нубчо. О, мафага. Човек, получих рандъм критика, ли чистихме тима. Вълко, влизай в това място, дед, даже да има истински човек, не може да... Хора, не искам да имитирате това, защото е наша запазена марка. Тук всеки умира. Трака. Гледай го, скаута си седи бот. 25 кила на... не истински. 25 асиста, 28 асиста. Гледай го, инженера си седи. Свърши ли трябва? Свърши ли трябва? Свършвам, аз взимам много. Човек, ще да е хубаво да приемат някакъв уепън там с тим, дет ти пуска амуниции и ти буства там всичко. Мисъл, не ти пуска критика или ти рефилва всичко. Амуниции там. Ти като имат супер много хора. Не кажа ти кога, защото... Вики отзади. Споко, Вълко, това е нуб. В смисъл, нубот. Сега още идем. Арон е тубер. Пускай го. Амунициите. Вики, бързо, Вики. Свършва, О, гледай. Отрепа ги всичките споко. Човек, това е база забавно, да мога да се фариме. И да излезне хиба, човек не е го бил. Ок, бих Ето. Чакай, списа, не бе. Слуджера беше. Е Муртак, какво са прави? Хан Муртак. Как почне? Живее с Коля. Не, това беше Хан. Гледай, като се облегна, като ти ударени критикачи. Омага демо. Чао. Как се го нарека това? Вълк, аз ставам снайпер, бе. Вижте ми новата пушка. Кога съм направил две доминации? Не знам, Вълко, виж къде си, бе. Значи си във въздуха къде си. Факт, ти избяга. Добре, като уби. Аз стоям да кампя. Тем тъжи. Аз много добре помисля. Преди да пееш, бе, Джастин Бибър. Майко. Че това хеви. Много тъпо, бе. Боти. Сега се опитвах него, ма се съмнявах. Човек, знаеш колко беше близо до мене, не можа. Мисъл беше буквално в мене. Чакай. Той демонман, за какъв съм мислил? Хедшот. Той хеви, за какво съм мислил? Хедшот. Той скаут, за какъв съм мислил? Хедшот. Вики. Да. Сори. Какво направи? Аутоскринвама. Аутоскрамбъл, бе, Вълко. Не ме стреляй! Човек, сори, просто сега... Вълко! Чай. Спри да смяйпиш. Остави ме да мина, аз ще мина, ще отида да килля вас, ще спомня това и ще се разберам. И убивай друг освен мене. Аз се почвам да ги бия с чук и той е инженер, като му ударя един крит, ти продължава да си ги биеш там. Сори! Нали се разбрахме, имахме мирен договор, бе, византиец. Моята стрелнах и да убил дезеста. Внимавай, Вълко. Аз ще заобиколя. Искам някакъв клас, де не можеш да убиеш. Мога да направя
Не. Абе, Муртак? Ей, ядеш? Кой беше Умуртак, бе? Муртак е про. Демонмана ли беше Умуртак? А не, Умуртак е бял. Или е черен? Нима би Вълкова спална са... Мини клипове. Вие да мини клипс. Харесвате ли ми вкусното снайперче, бе? Чакай, мога ли да ми от вас? Ник 7 на 7. Вики, може да минеш от нас? Много ми е забавно тук да ви трепя сентето. Това ще можем. Яла тук бе солджар беше, ма нокбак, нуба, яш критилка ли? Да ни ядеш, кушумите, младеш. Вълко, как върви с операция какички? Аз е много хеви човек. Гърчах 3 часа и половина. Човек, правиш му малко демидж. Това е направено така. Правиш малко демидж, ама те не ти правят никакъв. Ано Муртак. Ето има парен мустак. Човека му так само. Аз съм най-мъдрия. Стойте двама. Само бил Муртак. Ай, той ли е? Човек да ви се чука как ги прави. О, Вълко, нима би, чай тия да ги набиеш чука всичките ви. Вълко, пази, защото мога да те ударя без да искам. Абе, кой има рефлект това, бе? Яш чука. Чакай, каки. Мърдни. Да не те убия. Чука на смата. Опаш тя да те шибна, човек. Чай тя. Майко, къв ми спера. Човек, нечкъв му изперах на солджера. Аз по Муртак не мога да убия. Хак ли е? Ей, човек, той се показва с кривата първи. Ух, ще да те хедшот, викам какъв е то снайпер, седи се. Не, Вълко. Имаме мирен договор. Той ще стрелни. Вой, сам да се мога. Няма да те бия, Вълко. Бягай, човек, Умуртак. Аз съм ще убия тя, бичове. Ама не ми идва и пред чука. Аз съм с крилка, няма. Къде си да те паза? Така. Човек, отвън, ви сте повече, бе. Ви сте повече. Опа, идвам при тебке. Супер. И сега ще убим тази Стевка. Ес. Вълка съм демото. Виж ми новата бутилка, Вълка. Ням. В тая има. Прецаках се. Браво, нека се прецакваш. Обичам да се прецакваш. Човек, кой е любимия клас? Скаут. Човек ми е демонмана таковата. Лъжа много да силен, след апдейта го направиха. Шут. И ти го спални. Омага, човек. Аз ще кампя там на Човек, ту уепън. Бас, защо игра с него? Човек, взимай стикетата, Вълко! Взимай стикетата! Аз съм с стикетата. Почвай да слагаш в таковата, в спална да им слагаш. Дали аз това правя? Вълко, операция Айланд. Ух, бе, Умуртага, гледай го нуба с таковата, бе. Нубчето с такова. С директ хит ма удрява. Стига си пял става и почваме да ги колям. Пак съм. Бил Умуртак. Вълко, виждаш ли? Викинки, лева съм. Чай, да дойда. Къде си? Сега съм виж. Здрасти. Ауто впарваш. Омага, много си ми хелци, what the fuck? И сега съм на Вълко, виж, клиенти на болката. Няма. Бой. Bring some help. Шматко. Десет. Била там, била. Кой ще правим? Вземи си патрон да се фулни. Взимай патрон и 10. Взимай 10, защото може да умреш.
Няма да, съм про. Защо? Помага. Че аз да се взема хелт. Так видя. Човек, какъв човек, Човек трябва да направят такъв стики лончер, дет като airjumpнеш за като airstrike-а. Какво мрак бе? Да му удариш мини кръти. Вълко нубли са, мини крътовете са съклад. Мини крътовете са половин крът. Кръта убива. Омага човек, на едно хелца ми трепя всичко. Абе той е Ландър, откъде удря бе, брат? Рейнджо ме като на баба ти Сатора. Човек, да не виждаш какво става. Не виждам. Bitch, get off the way. Get off the way, bitch, get off the way. Аз почвам вече да си какво следва. Окей. Си бъде пионче. Ето и хили. Май. Спална съм и си ги коля. Йоп, мутак. Майко, как ма гръбна. Вики майка се. Какво? Бе, умортак бе! Да го идеш бе! Сега ставам сериозен бе, момче. Ела на това снайпер. Сети ли са? Дървото ли? Не на дървото. И та на сграда. Сети ли са? Да, нормалната. Има едно хейви там и сега ще го очистя. Да, там продължи към тяхната база. Сам да го очистя. Ама да има манес. Медик. И с дъмите има манес. Сам да го напълня стрелич хейвито. Да го надрогирам едно хубаво. Хейвито от колко стреличка от Crusaders Crossbow умират, брат. Отиваш ли? Омага. Да скъсам. Айде. Стреличката на хейвито му се забие на оная работа. Също е път тръгни към тяхната база. Без стиката. Бърза си ги. Капун. Направих си сиропка. Идваш ли? Чакай да направя едно нещо. Нещо, кое е най-странното нещо, дето съм правил в живота си. Да си мамите. Че да убия един солджер. Към тяхната база, тръгни към тяхната база. Към тяхната база, към... Да, не на там. Не с стиката, Вики. Нищо не правя. Ето ма. Вики. Назад погледни. Вики, не на там, на другата страна. Ето ма. Сложи стиката и там иди. Сложи. 2. Идвай. Ще успееш ли? Fuck yes. Здрасти. И сега аз съм завалил стиката, човек. Колко имат си? 8. Лулко, имаш ли стики джампара? В смисъл, това дет не прави да имаш дет слага стики. Нямаш ли? Да се усмихнат някакъв. Ама имаш ли го? Не. Човек, отиди там си го от шопа, там отиди го. Чакай. Прави пълни. Пълни да се самодина. Пълни. 3, 2, 1. Explosions! С кръп. Аз съм над теб. Ти си на второ. Много. Пак ли същото? Човек, имаш, изпробваш ли нещо от шопа? Ама не мога, аз съм трайно вече. Какво? Чакай да взема хилчи. Човек, вземи си стики джампъра, защото така, като инженер, ако ми удариш едно стики, аз мога да скоча да с тези телепорти да дойдеш. Ама от другия тим. Вълко, става от другия тим. Защо? Аз ще стана инженер, а ти ще ми удариш едно стики от нормалните. Аз ще скоча, ще оставя един телепорт, ще го апгрейдна там и ще дойдеш от нашия тим. Може? Ама дали ще успееш точно да стигнеш, не знам. Ама едно стики трябва да видя дали става.
Едно стига става, да. Окей. Само да стане инженер. Чакай час. От кой от сините, да. Така, става инженер. Енжи съм. А сега май няма да има място. Не има, значи бързо. Отивай там на същото място. Оп. Тръгвай. Не ви. Да, на същото място. Има един демонмак на нашия тим. Ето да. Сега. Най-накрая. Махни телепорта, махни. Махни, чай се. Ама само един... Не, човек, трябва да го взема, защото иначе може да не стигне, ама трябва да сложи телепорта. Хайде. И скачай. Не, извиняй. Извиняй, човек, просто много гадно активирах, съм много рано. Колко ще отима инженера? 125. Колко? 125. Значи ще сложа 2 стиките разделечени. Тук. И... Не, много да решиш. Айде. 3. Къде е другото? Газ. Там ли си? Почти го сложих, почти. Да, наистина. Тук почти много с 2 стиките, айде. Не, човек, с едно стики почти чал да го стигна, само че трябва да е малко по... Чакай, аз дали ще успея сега? Чакай, че ама на колко хилто ставаш? Почти на фол, на 100 май. Не броя. Едно искам накрая. Не, човек, трябва да домени да е твоята мишка, да мога да кликне, иначе. На 3. 1, 2. Сега ще умра, бе. Аз мислех, че тръгна. Не съм. Казах 1, 2. Гледай, аз активирах гледата. Ето, какво ще стане. Гледай да е така и тук между тях и да скочиш. Назад и засилка да направиш, назад и още назад. 3, 2, 1, дай. Не, че слушай едно стики, ама като скоча и веднага трябва да го детонейтнеш. Да ти, ама точно накрая се опитал. Не накрая. Човек, ако имаш оня стики джампър, можеш да сложиш 2 стиките и да майстериш където си искаш, без да ми направиш нищо. Аз ще си накрая. Ама ти ко си взел от чопа? Не, ще победим и сега. Радост. Бързо е, Вълко. 3, 2, но газ! Човек, аз не съм скочил. Ела да му убиш, Не искам. Убей всичко освен мене. Аз скръм на обичайното място. И се самоубих. С принц. Дай кабот. Знам. Има ли място още от вас да има? Добре, айде те също място будем. Обратното, Вълко, обратното. Аз ще се опитам. Не, не. Не, човек, искам много там да си имаме телепорт. При една част отивам на телец. Инженер, айде. Нищо. Вълко, нали знаеш, че можеш просто да станеш инженер от вашия тим, аз да стана демо? Знам, но искам да също си. Трепи го то солджер, Вълко, трепи го. Че, едвам. Че, ти виждаш ли ми Австралиума? Ама не към нас, бибики. Във вашето такова. Или бях аз. Чека се дезориентиран. Утракан! Оф, аз съм с тутракан. Не, бибики, от вашата страна такова. Да, не сетих се, ето та. Обърках се. Не може да береш нема инженер. Ето, Вики, това ли са? Не съм аз. Ето да, Вики, за тига съм. Хайде, слагай ги. Това пиро прави ли демидж? Само едно. Едно сме. Така. Готов ли си? Да. Дай. Служи го. Не го сложих. Почти, ама нали почти? Почти, че не, какво съм вижи? Нали, видя се такова бялото, че може да се слага. Човек, трябва ще да кликнеш по-бързо. Видя ли, че с мен всичко става, бе? Видя ли, бе, Вълко, бе? С мен всичко става почти. Видя... При теб, ти ме изстрелваше много малко. Ау!
Нарани солджара, бий го бе, виж как тече от него. Бой. Айде бе, не можеш да убиеш. Един солджар не можеш да претрепиш. Готов ли си? Да. Като се обитам без такова. Ето ви, казах ли, че... Аз съм най-добрия вълк, ти съкваш. Казах ли, че стаята не мога да осложа, не ми позволява. Има едно специфично място. Еди. Търси вълка, аз ще дойда скоро. Мито обикалям кликнал като някаква препарирана шматка. Опитай е тука. Ние тук гледах на мюзелка един клип, където тук го поставя. Но. Тук бе, вълко. Човека, който тук е баси доброто снайперско място. Да. Ставай снайперс. Търси е тук навсякъде, искам да обиколиш, не ме пука. Тичай, зайче, е така. Така. Тичай, зайче, кой те ударя? Абе, цик ми става, чакай. Точно там слага. То се е видял, че няма да стане. Ти си рада. Не става, че... На другия остров да опитаме. Майде. Скачай! Уиii! Изтрепах маса. Щастливата история на един демонман и на един инженер. Става към нас. Така. Уби един демонман, това не съм аз. Бия го колкото си искаш. Представя се... Ето. Сега няма да използвам нищо. Вълко, мисля, че на този остров не може да се качи човек, ама искам да опиташ. Много късно го активира. Не, човек беше почти перфектно, ама... Не бе, човек, аз видях къде са нокна. Човек, имам перфектното място, само те чекам. Внимай да не влезнеш в мен, я правя тонткил. Така. Значи. Почваме. Искам да опитам аз да скоча. Да, човек може да се скочи, това е... Ставай инженер Сати. Не, чакай, при мен става по-добре, айде чакам та тука. Само пробваш. Малко е хиля. Те ти го активират, моя младеж, ей! Суисайд! Фак! Сата гръмна. Ама човек, не ми обръща внимание, просто съм много десно. Така, добре, ставам... Човек, при тебе не се получава, защото не можеш да го таймваш. Давам последен шанс ти давам. Ама опитай без такова, да държиш телефон. Да, добре, ще опитам. Ама само както оцелих, аз даже просто се стрях да се оплаша. Ревенш. Да, добре. Аз съм да доминирал. Да. Омага. Аз ми си мислех, че просто те убих. Не съм забелязал. Извинявай. Че виждаш ли това дед държа? Това съква. Сериозно. Добре, айде, сериозно. Ако не станеш сериозен... Добре, сериозно. Не, човек, не искам да се легаеш, аз сериозно не искам да се кача на острова, там да се почуваме. Внимай, идва един инженер, пребил го, ако искаш. Как падна? Само. Ще стрелна. Скок! Айде, отивам на слага си. Само, че да не ме дотинекнеш пак. Няма. Аз при тебе няма да стане, просто нямаш усещането. Чай да релоудна. 3, 2, 1, газ. Фак! Почти. Ставало, бе, ставало. Почти, не, човек. Не, скочи. Не, аз съм. И двамата умряхме. Ставаме инженер.
Какво? Ставам инженер. Уф. Някакво. Човек, инженера си ми легна едно приятно в метала. Все едно му е възглавница, така си легна. Все едно, ох, преспаме се. Паднах между островите, това възможно ли беше? Ех, не можа да го снимам. Здравей ми, дичко, ти си наук. Махай се от мен. Махай се, бе, Вълко ще разчекне. Вълко, води си човек да разчекнеш от бой. Германец е. А, не остане. Как падна! Само. Айди. Като инженера. Спиро за тебе. Вълко, бе, тапако! Умръзни ме от тебе, много си топ. Спирам го там. Аз сериозно, че питам, че си поражеш да се ебеш. Ама вирма ти не сината. То тъпиро. Ама убий го, бе! Като е топло. Как да се дестроят на синката до това, идва. Аз ще го дестроя, ако не продължа. Имам крит. Къде е факт? Не донасям никой споко. А ти ли си? Да, аз съм. Знам. Ето тук има едно хивено от вашия тим. Абе, гръмни го по тази лампа, бе. Айно ли? Чай. Да си почистя зъбите. Много не се иска да използвам толкова, ама... Айде. Заложи ли? Ако прелетиш, ще ти дам да го използваш върху мен. Дай! Много късно този път. Наистина много късно. Добре, човек, като такова. Ако пристигнеш, ти дам да ме удариш с кръта. Не, не, не. Ще ме свърши. Ще направиш нови. Бъде оцелил съм на глава. Айде. Айде. Готов. 3, 2, 1, актив. Чик. Струва ти ръсо. Дай сега да се просто с дирам. Да, ще се пробвам където става. Я тук готов съм, ама ставай такъв инженер. Чай, сложи още няколко. Не, чай, не ги... Искам, сложи до моите, сложи две до моите, искам да се убия от твоите, от моите. На 3. Но... И аз го детонетнах по същото време. Взимай, Вълко, взимай, защото пристигам. Трака. Джъмп. Само от смях. Джъмп. Оза! Знаех, че е там. Не видя ли как ти труша стикитата? Имаш ли едно приготвено или всички ги искаби за мен? Айде. Почти. Чакай да ти пратя малко поздрави. Оня свят. Кофърле. Стикна. Ама ще ти... Човек откраднах златен ренч от ботовете. Какво фърли при мене? Тик-так. Не. Да, победи ти. Искаш малко. Не, няма да те убия, ти си добър човек. Абе, тя като ме ударя с тигана. Вижте с какво направих кило. Може да разчекна, ако някой още... Вълко, чакам та. А там ли си? Стига си се опитвал да ми прави стики трапове. Сам да се ударил още един път. Ти ме опитваш да ме убиеш. Но, газ. Фак. На път. Feel like a monster. Да, бе, Вълко, бе, само да не ме опитваш да ми прави стига трапите, че като убия. Абе, човек, аз ще си приготвя телепортера, защото може да се слага там навсякъде, ама не знам.
Там съм. Айде, не си там, а там. Аз съм там. Аз съм Джон Ван Дам. Чакай, искам да го целя на ръба. Готово. Айде, 3, 2, 1, газ! Не, чуй! Че да се хилна. Чакай да направо краса. Не чуквам вас така. Може да го разчекна. Айде. Направиш такова. Айде. 3. Чакай да се отворя. 3, 2, 1, дай. Човек. Извиняй. Човек трябва да успеем. Добре, тук път ще заложа малко двема по-далеч. Да, човек. Ой, човек. Крис, бързо, човек, бързо. За кого? На това, бързо. Бързо. Там съм. Да, Вълко? Човек, знаеш колко далеч се изстреля? Чакай, не жълче. Тук слагам. И тук слагам. Вълко, чакай. На колко хилт беше? 9. Какво? Защо не ми каза? Аз не знаех, че ще направиш това. Това едва прави демидж. Това беше шега. Можеш да ме убиеш. Давай. Уии! Инженера ми са удари. Стан инженери двамата. Ваджинер! Вълко, имаш ли ранглера? Майде. Имаш ли ранглера? Я проверя. Майде. Провери бе, не искам да ми майкаш, кажи ме. Имаш ли го? Откъдето се идва на това морта, бе, къдеш? Къде е това на мортак, че като му ударя едно шотгънче? Няма центрото. Да, човек, чакам тът. Имаш ли ранглера, бе? Let's kill умортак си. Вълко. Ало. Ало. Какво бе? Ама такова бе. Какво ще да ти казвам? Имаш ли ранглера? Значи го имаш. Да или не бе? Имаш ли ранглера? Онова дед контролира центрото. Да. Вълко, можеш да се контролираш центрото, да джъмпнеш, там да пуснеш ракетите и да отскочиш до там. Да. Май почвай. Какво ми казва? Вълко, тъп ли се казах, ти имаш ли го ти 5 минути? Трябва да си го направя на фул. На фул. Абдейт. Аз ще... Добре. Ау, аз трябва да бегам. Там на някой. Хеви, дето. Чакай. Стой на едно място, Хеви. Стой тук. Тук стоя. Ей, Кереш. Да му взимеш 280 хилт. Какво? Я? Иска репиер. Къде е? Аз На 6 хилт. чакай, не. Чек, шарта, открива. Ще се опитам да го успокоя. Спокойно, Хеви, ще умреш. Чакай да взема амото. И сега трябва ти да ми ще убия да се. Чекай, един инженер такова идва. Синдърто ме на флоп. Един тъп инженер умря зад него. Хайде, сега, 3, 2, 1. Yes! Там съм. Няма мамо. Контролирам го, Вики. Иди, човек. Иди. И аз на колко хелт. Вълко, чакай, спри. Имам идея. Стой там, искам сам да се контролира центрото, да не му отрепя. Имам супер яка идея. Трябва ми амо. Да бе, Вълко, бе. Да бе, за амуниция. С демон ман ще скочиш при мен. Да, ще се самоубия. И ако ти трябва, ще пак ще се самоубия. Някакъв инженер продължава да ти го апгрейдва. Държиш ли това яростно центъра?
Не, тайна да танцуваш. Айде. Извинявай, ако ти го нараня. Не ще ми го направя. Аз ще съм убил. Или аз да те убия, че? Ли... С ракетите искам. Ала, спри се. Що не... Добре, слагам изход на телепорта, ама не може. Тука, и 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 тука, ами и тука. Тука не може, тука не може, тука не може, тука не може, тука не може. Никъде не може. Продължай да търсиш острове. Вики, ела пак. Видя ли ракетите във въздуха? Я. Пио, пио, пио. Трак? Ау. Спри! Спри! Ай! Я виж в чата. Да ти скърца. Вики, я да ставаме снайпер, виж да снайпер. О, не. Що? Вълко, че искам да си видя пушката. Не, продължа да е черна. В коя е красива. Вълко, искаш да стои седна при тебе да я видиш. Да. И да използваш. Само да отрепя това нагло пайро. Къде са? На нашото машино ли са? Снайпер. Снайпер. Хедшот нема. Ти хемиш? Ето това май. Не, това е... Хедшот нема. Да. Виж къв... Цъкни F. Да, бе, знам. Не, виж кавра е хуба. Виж крафта по нея. Жичката е накървавена. Някакъв пич искаше без джампъра, аз там имах го, трейдабъл. Тък му щях да му го дам и се оказа, че той е намерил такъв, понеже иска снайпера много, той като най-добре човек му каза, вземи го пич. И ето. И знаеш кой имам друго, чакам да ми дойде. Човек ти снайпер от тази страна, наш, аз снайпер от тази страна, ваш. Тя ще разберем. Тя ще убира и този студито. Това пиро ще го мисля ляпне, това е нещо. Човек, аз мислям супер здраво. Аз сега никой не съм бил, военно химик, като изтрасках в краката, шпих му. Не бе, човек, не ударих пилото. И аз не ударих или... Значи това не беше хедшот. Вярвам ти, игра, вярвам ти. Човек, ти поне се оцелил някой, аз не мога да оцеля. Има някакъв божидар. Бускюлар. Дете има пискюля. Имам дърно къде си. Тускал. Човек, от вашия спам нищо не идва. Пък от вашия е също. Дойде някакво перо. Човек, точно така че да го отида на хедшот, кога ли ще само ли? Човек, някакво перо тонтва. Гледай как се движат, бе. Знаят, че има снайпер. Не бе, човек, не го отида. Само... Вълко, нещо няма от нашия тим или от вашия? Защото нашия тим ни пред килове. Убих той Бозислав. Какъвто и да е. Бузес бих. Хедшот. Не беше. Гледай го, човек, убих го, че идва да настабня. Къде ли? Вече го няма. Че е проли, искаме да видя проли. Вълко идва някакъв нуб, дет се опитва да настабня.
Къде си, бе? Е, тук слезал да го отрепа. Това е това бускосвап. Да, бус. Гире! Що не ми каза, че е това тапака? Казах това бускосвап. Славно бускосвап. Че, кикни го. Можеш ли? Това си тя. Знаеш как ще да те снайпя? Мисля си, че си този Божислав. Къде и сега ще му разстрелям? Може да те убия? Но! Добре, дай да краучим. Снайпер крауч. Джи. Мога да трагам с тебе? Да, какви айтеми имаш? Сега. На българско ще ти кажа. Значи имам... Аз ще почвам от начало. Ок. Имам такъв name-tag. Сетил съм. Name-тага ми го дай, моля. Ама трейдабъл. Скит за описание. Сетил съм. Добре, трейд нема. Имам и сиво като стар простак. Не, че искам само name-тага. За пушката ми. Снайперската? Ок. Ама трейдабъл ли? Че човек, искам да се скрия някъде от този тъпия. Пише, че е трейдабъл. Нали пише, че е трейдабъл? Добре, човек, че ще трейдна. Ма къде пише, че е трейдабъл, бе? Че, бе? Не можеш да трейдваш. Ти трябва да ме инвайтнеш, защото си нуб. Ама как? Отиди в айтами. Предмети, да. Такова, трейдабъл. Къде да отида, бе? Търговия. Да, търговия. С приятели, текущ сървър, нали? Да, текущ сървър. WikiBG. WikiBG, да. Добре. И сега как? Кой ти пише? Сега какво трябва да стане в Wiki? Не, човек, трябва да ти излезне едно, де трябва да сепнеш. Но къде? Къде е това, защото на мен не излиза? Не, човек, не знам, що не ти излиза. Items, Trading, Surrent Server, Вълко Петров. Дойде да през нота available to trade. More information will be shown. Значи нямаш tradable item. Сериозно? Да, нямаш. А ти можеш да му дадеш и така? Мога, ама не искам. Аз всъщност... Не, човек, мога да ти дам един скатъргън, ама не съм сигурен дали мога, смисъл. Мога и да ти го дам, ама няма да им даде да те трейдна. Това е въпроса. Иначе бих ти дал един снайпер. А не снайпер, а един скатъргън. Пейтнат, такъв много хубав. Човек, моля да махнете успех от вашите. Всеки от вашите. Еми, ела от нашите, бе. Не мога. Вие сте 8, ние сме 7. Кво? Станах спектатор. Значи аз ще ме въпрос. Ред, люли. Че, не дей. Аз съм от блю. Сега пак ти ли ти отри? О, мага. Не, че въпросът, че те са повече истински хора. Искаш ли друг сървър с 0 хора? Много. Човек, сори, ма не искам да ти я дам толкова много. Ще ти дам скатърган, един скатърган лилав. Чисто нов. Човек, аз преди можеше да ти дам куп неща, ама ги трейднах. Някакъв българин го намерих, даде ми скатъргана за мантредове, Риджус Бизон, 3 части, 3 части за килсти. Бизона ли имаш? Имах. Човек, той съква, защо? Знаеш кого е силно това, бе? Вики. Риджус Бизон. Не Бизон 500, Риджус Бизон. А имаш ли някаква бърка?
Сега да убия, ей! Не, там си. Това пак не си чу. Човек ме да не убиеш мене. Защото ви снайпам грозното хеви. С начумерената коса. Боянки, къде отива? Боянки, къде? Вълко има снайпа, аз съм. Край на демонмана ви. Здрасти, Вълко. Човек, този скаут го хедшотнах и жив. Не, човек, жив и здрав е този скаут, хедшотнах го и. Або се скарай от нашия тим. Извинявай, като целя, ама тя много мърдат. Ще възсваля кожата. Някакъв ачимът, моята брилянтна нещо си. Моята брилянтна кариера. Да. Не се меркай пред мен, ако не искаш да те удара с кръта. Твоят тъп спай, твоята пушечка. Не, човек, знам, че ето. Човек! Не може да... Ако един дойде от твоя тим, ти можеш да дойдеш, май. Всъщност не можеш. Фак. Човек, но искам да сме двамата. С много хора. Защо имате едно хеви бот, дето е нуб, в смисъл няма никакви козметични айтеми. Аз запомням. Какъв е то спай, човек, те отнема ми кожата. Да, човек, мен се опитваше да нас стадни и се продължава. Вълко щях да те хедшотна, ама... Не, човек, сетих се, че веднага, че си по тъпата снайперска пушка. Ви по двете. Бе, човек, аз не мога да целя, какво? Уф, викам, този снайпер, що така седи спокойно, все едно истински забрах, че сте отново. О, хедшот на скаута. Да. Тварк. Хедшот, пиро. Човека съм най-добре хедшотер. Опа. Имам 108 кила на 36 умирания. Как? 36. Да, от твоите опити. Абе, това не беше хедшот. И това не беше хедшот. Вълко, неужели са опи? Правят да не може да те хедшотнат. Ох, че е хубаво, че спасите демонмана. Аз отивам на моето място. Не, как се стърси гадно. Чик, вашите някога спират ли да мърдат? Чик, Чик, солджера ви е хак, направих му 225 демидж. 222 демидж направих на солджера, солджера има 200 хелт. Да. Вълко, що се спотайваш така? Ама човек, аз съм пред спална ви. Ех, то скаут вашия века, ще го доя. Ето са, Вълко да те хедшотна ли? Не, не видим. Така. Там си бил. Да, човека се тук се снайпя. Вълко, виждам ви спая, много добре. В крака го шутна. Здрасти. Вълко, аз съм сляп или имаш нова ръза на снайпера? Не, човек изглежда малко по-различно, не знам защо. Чекай, това хире вашо е хак, 2 пъти го хедшотвам ми е окей. Нещо да имаш... Вики, ела. Искам да взема снайпера, те. Стой. Много строго.
Не, падна тут ясно. Вземай го, гони. Ох, човек много ми е красив, няма да го дам за нищо. Особено ако не е още един снайпер. Ей, взел стъста. Човек не знам защо, ама винаги съм искал лилав снайпер. Просто обичам лилаво. Радвай се на новата пушка, няма да ти я дам още един път. Ще ме дадеш. Ще ти я дам. Може да се я вземеш, ако умра, ама... Ти какво направи, бе, пак ти човека? Познай колко кило имам. 111. Едно. Let's get some headshot. Шик, вашия тим какво прави, бе? Няма ги никакви. То пак някакъв хеви отива да ме тероризира. Пак казах, че не мога да намеря половин час. И аз отивам да тероризирам. Сори, ако те е хедшот. Човек някакъв спайса хилваше от диспенсър, аз му го чупих. Харесва ли ти, човек? Виж и отпред също какво е. Спая, Вълко, спая! Твоята руска кожа! Ей, къде си? Човек, вашето хеви, що главата му е прозрачна? Какво? И Фарусони ма хедшотна. Някакъв нуб снайпер със стъп. Им дай ма някакъв Фарусони, дет фасона му е много хубав. С очилца ема. Виж му лице. О, сега ще ви убия критикалите, Вълко, освен на тебе. Къде си? Спектитваш ли ма? Тъпия спайка, това на човек ще го направя на... Човек се разстрелях всички. Да дойде ли от вашия тим? Ние ще станем 3 на 2, ама идвам. О, че просто си обичам пушката. Искам да се наемна май. Ще я наемна по най-якия начин. Аз имам 2 неймтага. Description танка е другото. Да, чекам с Андрей да бъна, че ще ги взема всичките. Човек, от дебелак, що седи тук, бе? Айде падай, бе. Айде падай, бе, хеве. Добре. Човек, следвай Фрусоне. Как аз отивам да работя? Аз искам подравчето. Че просто обичам си пушката, виж каква е красива. Мичи? Аз много искам, ама... Купи си. Човек, тук от тези листа нищо не виждам. Аз как виждам? Аз съм на друго място. Бе, то ти ми куда да го убия. Убил го аз. Любо, бе. Да, човек, аз гледам някакво нубско хеве, това е от другия тим, оня нуба, и си викам, айде да го трепна. Защото си мислех, че е бот, ама то се оказа, че е човек. Човек, това бузоскар пак идва. Не. Човек е чет на това тим. Човек, тим е нуб, в смисъл, защото това не е тим, нали? Човек, гледай всички срещу мене, бе, гледай ги нубовете, бе. Не, бе, човек, да хешваш хита и да му взимаш 75 демидж. Не. Омага, човек, аз съм на първо, what the fuck. Човек, всички са бот. Срещу двама сме, единия интернета му шит е нуб, на другия пак е нуб. Само, че е много досаден нуб. Ти може да скокна при тебе? Ако мога. Ще скокна при теб. Що всичко спря? Вики, Какво? Вики, или сега сърфъра лагна много яко? Не, човек, не е лагнало. Лагна. На мен не ми лагна, Вълка, аз имам хубав лаптоп. Вик ти е бъкна на Windows. Бъкана, ма не лаги. Човек, ще да пръсна инженера и някой го спаса. Смисъл. Кой пръска всичко, бе, брат? Виж? Омага, бе. Да! Она пръска пучка.
Това стреля въздух, човек. Човек, чупи се, ето малко ми хелпи, бе. Къде това си? Аз не мога да... тук ли било? Чакай. Абе, как да скокна? Искам да скокна при тебе. Не скочи никакъв проблем. То. Човек, аз викам да спреме видеото. Искаш? Чай, бе, искам да еднем с такова, да сме двамата. Бум! Човек, ти от Демон Ман виждаш ли го? Не. Пъти Демон Ман видя ли го? На хедшот го оцелих. Човек, аз оцелих хевито, главата му от кой е направена? Нали прозрачна? Човек, ти къде си? Какво? Как фейлнахме? Ай, бима сентри, бе! Спектейтваш ли, ма? Не, аз не съм на. Ай, чека, почва рунда, ще свършим видеото. Че няма да се качи в тубата. Чай, сега цъкай гънатра. Така, хора, свършваме това видео, така че чао. Това ще е доста голямо.